أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ще продължа да разказвам събития от живота на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелям. От събитията при Раджи, според Сахиб Ал-Бухари, светият пророк салалаху алейхи васелям е назначил пратеник от с 10 сподвижници под ръководството на Хазрат Асим бин Сабит разилянаху, за да съберат информация. Те стигнаха до Хузайл, наречен Бану Лахан, където бяха посрещнати от 200 мъже, които са били стрелци. Всички от тях са били стрелци. Мюсюлманите се събраха към един хълм и бяха заобиколени от Бану Лахян. И Бану Лахян им казал да слязат, като ги уверил, че няма да им навреди. Но мюсюлманите не били убедени в това. И Бану Лахан започнал да стреля със стрели по тях, в резултат на което Хазрат Асим бин Сабит разилянаху заедно с 7 други души били станали мъченически убити и 3 спътници слязоха от хълма въз основа на споразумение. И така те ги взеха в те ги взеха като заложници и ги вързаха. Един от сподвижниците разбрал, че те няма да удържат на думата си, на което са били обещали, и отказал да тръгне с тях. И в резултат на това той бил убит. Останалите двама бяха отведени в Мека, където бяха продадени. Най-вече историците казват, че тази група сподвижници се подготвила да замине за своята мисия, но те
все още не била още заминала. И светият пророк, салалаху алейхи селам, ги е изпратил с племената на Адал и Кара, които са поискали учителите на Ислама да ги придружават. И може да се каже, че след като са тръгнали с Адал и Кара, те са уведомили Бану Лахян, който е пристигнал да ги атакува. Тези сподвижници са показали голяма храброст. Хазрат Асим разилянху изстрелваше стрели, докато не му останаха повече. След това се би. Те са показали голяма храброст и изстрелваха стрели, докато не им били свършили. След това те се биха с копието си, докато не са се счупили. И след това той взе меча си и се биеше, докато не разбра, че мъченическата му смърт е сигурна. Той знаеше, че врагът наранява така, че усъкътява телата. Той се реже части от тялото на мюсюлманите и се молеше Аллах да защити тялото му от това след мъченическата му смърт. Хазрат Мирза Баширудин Ахмад разилянху написа, че през месец Сафар 4 хиджри светият пророк салалаху алейхи ва салям събрал група от 10 сподвижници и назначи Асим бин Сабит разилянху за техен ръководител и им нареди тайно да отидат до Мека и да получат информация по отношение на курейшите и след това да го информират за своите планове и мотиви. Тази група обаче все още не беше напуснала, когато някои души от племената на Адал и Кара се представиха пред светия пророк салалаху алейхи ва салям и казаха, че много хора от техните племена са склонни към ислама и че светият пророк салалаху алейхи ва салям трябва да изпратят няколко мъже с тях, които да ги обърнат в ислама и да ги образуват. Светият пророк салалаху алейхи ва салям бил щастлив да чуе молбата им и вместо това същата група, която била събрана за информация и мисия, била изпратена с тях. В действителност обаче, както се разбра по-късно, че тези хора са били лъжци и са дошли в Медина по подстрекаване на Бану Лахян, който търсил отмъщение
за екзекуцията на техния вожд Суфиян бин Халид. И по този начин са измислили плана, че когато мюсюлманите излизат от Медина под този претекст, те биха ги нападнали. Вместо тази услуга, Бану Лахян обещал на хората от Адал и Кара солидна награда от много камили, и когато коварните хора от Адал и Кара стигнаха между Асфан и Мека, те тайно изпратиха съобщение до Бану Лахян, че мюсюлманите ги придружават и че те също трябва да дойдат. След това 200 млади мъже от Бану Лахян, 100 от които били стрелци, тръгнали да преследват мюсюлманите и ги покорили на място, известно като Раджи. Но как биха могли 10 мъже да се състезават срещу 200 войници, и то с въоръжени? Мюсюлманите обаче не са били научени да хвърлят на ръце. И така спътниците веднага се изкачиха на близкия хълм и се приготвиха за битка. Неверниците, които не смятаха измамата за осъдителна, ги извикаха и казаха: слезте от планината, даваме ви твърдо обещание, че няма да ви убием. Асим Разиланху отговорил: нямаме никакво доверие в вашите договори и споразумения. Не можем да се отклоним от вашата гаранция. Тогава той вдигна глава към небето и каза: о Боже, вие сте свидетел на нашето състояние. Предайте знанието за нашето състояние на вашия пратеник. И следователно Асим Разиланху и неговите сподвижници стояха и се биеха и накрая бяха убити мъченически в тази битка. Но защитата на Аллах към тялото на Хазрат Асим се споменава в книгата на Хазрат Мирза Баширудин Ахмад Разиланху, който пише: в контекста на точно този инцидент с Раджи е разказано, че докато курайшите получили новината, че Асим бин Сабит Разиланху също е сред онези, които са били мъченически убити в Раджи от ръцете на Бану Лахян, тъй като Асим Разиланху беше убил главен вожд на курайшите. Те специално изпратиха няколко мъже при Раджи и категорично ги инструктираха да се върнат с главата на Асим Разиланху или друга част от тялото му, за да могат да бъдат успокоени и жаждата им за отмъщение да може да бъде утолена. В друго предание се разказва, че майката на човека, когото Асим е убил, се е заклела, че ще пие алкохол в черепа на убиеца на сина си.
Въпреки това, Божията сила бе такава, че когато тези хора пристигнаха там и ето, че тя ги намери рояци, стършели и медоносни пчели, почиващи върху тялото на Асим и просто не помръднаха от неговото тяло. Тези хора направиха всичко възможно да изпратят тези пчели и стършели, да ги изгонят от тялото на Асим, Разилянху, но нито един опит не се оказа успешен техен. Накрая, без друг избор, те се върнаха разочаровани и неуспешни. И скоро след това избухна един бурен дъжд, който обсипа всичко и отнесе тялото на Асим, Разилянху другаде. Написано е, че при приемането на ислама Асим Разилянху се е заклел, че ще се въздържа напълно от всичко, което е до такава степен, че дори няма да докосне идолопоклонник. Когато Хазрат Умар Разилянху бил информиран за неговото мъченичество и по-специално за това събитие, той казал: вижте колко красиво Аллах пази чувствата на своите възлюбени слуги. Той изпълни обета на Асим, дори след смъртта му, и го предпази от докосването на идолопоклонници. Хазрат Асим също е станал известен като спасеният от стършели или пчели. Следователно това бе начинът, по който Всемогъщият Аллах защити тялото на Хазрат Асим Разилянху. Ужасното отношение към останалите сподвижници в Раджи. Хазрат Муатиб бин Убейд Разилянху също е бил мъченически убит. Той беше тежко ранен в битката заедно с 5 други, които се биеха смело и в крайна сметка бяха мъченически убити. По този начин бяха убити общо 10 сподвижници, останали 3 другари от тях, с които врагът се заклел да не бъдат наранени. По никакъв начин, когато обаче сподвижниците дойдоха при тях, те нарушиха обета и бяха вързани. Когато Хазрат Абдулла бин Тарик Разилянху отказал да продължи с тях, врагът също го мъртвил. Хазрат Мирза Баширудин Ахмад Разилянху е написал, че когато 7 сподвижници бяха убити и останаха само Хубейб бин Ади Разилянху и Заид бин Датина Разилянху и още един другар, неверниците, чието истинско желание беше да заловят тези хора живи, извикаха отново и каза: все още има време, слезте и ние обещаваме, че няма да ви причиним нищо лошо. Но този път тези невинни мюсюлмани паднаха в техния капан, спускайки, но щом слязоха, неверниците ги завързаха с своите стрели и по това спътникът на Хубейб Разилянху и Заид, чието име е записано в историята като Абдулла бин Тарик Разилянху, не можа да се издържи и извика: това е първото ви нарушение на споразумението и кой знае какво ще прави след това. И Абдулла Разилянху отказа да продължи с тях. Но известно разстояние след това неверниците влачиха Абдулла, като го биеха и нападаха, след
което го убиха и го оставиха да умре. Сега, когато се търсеше още повече отмъщение, за да се харесат на корейшите, а също и в общността им за пари, те превзеха Хубейб и Заид и направиха път към Мека. След като стигнаха до там, те продадоха и двамата на корейшите. И като такъв Хубейб е закупен от синовете на Харис бин Амир бин Науфал, тъй като Хубейб е бил убит от Харис в битката при Бадър, а Заид е закупен от Сафан бин Умайя. В крайна сметка тези двама сподвижници също са били убити мъченически от корейшите. По отношение на това, Хазрат Мирза Баширудин Ахмад Разенху е написал: Сафан бин Умайя извел своя затворник Заид бин Датин извън Харам. Тълпа, състояща се от вождове на Мека, го придружаваше. След като стигнал извън Харам, Сафан наредил на своя роб Настас да екзекутира Заид и Настас пристъпил напред и вдигнал меча си. И в този случай Абу Суфиян бин Харб, вождът на Мека, който също беше сред зрителите, пристъпил напред и се обърнал към Заид, казвайки: кажи истината. Сърцето ти не желае ли в този случай вместо теб Мухаммад салалаху алейхи ва салям да е в нашите ръце и ние щяхме да го екзекутираме него, докато вие ще бяхте пощадени и да прекарате дните си в радост със семейство си. Очите на Заид започнали да се пълнят с кръв от ярост и той яростно отвърнал: Абу Суфиян, какви глупости говориш? Аллах дори не бих предпочел вместо да бъда пощаден от трън да ободе крака на пратеника на Аллах. Абу Суфиян неудържимо заявил: кълна се в Бог, никога не съм виждал някой да обича друг човек така, както сподвижниците на Мухаммад обичат Мухаммад салалаху алейхи ва салям. Хазрат Хубейб като пленник. Хазрат Мирза Баширудин Ахмад Разенху е написал: тези двама другари все още бяха в състояние на плен, когато един ден Хубейб попитал дъщерята на Харис дали може да му бъде дадена, да му бъде предоставен бръснач за негова лична употреба, и тя му даде. Когато Хубейб държеше този бръснач, едно малко дете на дъщерята на Харис случайно дошъл при Хубейб, играйки си тук-там, и той го поставил на бедрото си. Когато майката видяла, че Хубейб държи бръснач в ръката си, а детето й седнало на бедрото му, тя започнала да трепери и лицето й пребледняло от страх. Когато Хубейб я видял, той разбрал, че е оплашена и казал: мислиш ли, че ще убия това дете? Не си го мислете, Божията воля никога няма да извърша подобно действие. Като чу тези думи, избледнялото лице на майката светна. Тази дама беше толкова дълбоко повлияна от високия морален характер на Хубейб разенху, че след това винаги казваше: никога не съм виждала толкова добър затворник като Хубейб. Тя също така казваше: веднъж видях грозде в ръката на Хубейб разенху и той береше грозде едно по едно и ги ядеше, въпреки че нямаше следа от грозде в Мека през онези дни, и Хубейб разенху беше окован в здрави железни вериги. Тя разказва: вярвам, че това са небесни провизии, които ще дойдат на Хубейб.
В крайна сметка Курейшите отведоха Хазрат Хубейб Разиланху на едно открито поле, за да го убият. Хазрат Хубейб Разиланху поискал възможността да отслужи молитвата си. Той казал, че искал да продължи молитвите си, но също така не иска хората да си помислят, че той го прави от страх, от смъртта. И след това той бил убит мъченически. Азур разказа, че въпреки, че детето е бил в скута на Хазрат Хубейб, Хазрат Хубейб бил един различен към техният характер. Той бил един добър човек. Тя разказва, че о Аллах, аз никога не съм виждал такъв затворник да проявява такова отношение с нас. Той, въпреки че е бил затворник, неговото отношение е било различно от нашето. Когато корешите го били взели на едно открито поле да го убият, той имал една молба към тях да извърши молитвата си. Но в същото време той им казал, че ако вие си мислите, че мен ме е страх от смъртта, с цел да не си мислите това нещо, аз бих се молил по-дълго в своята молитва. И така той бе екзекутиран мъченически. Той се молил със следната молитва: о Аллах, направи нашите врагове един по един, ги накажи. И моето падане днес на тази земя е заради теб. Дори да ми разрежат тялото на части, ти направи така, че Ислама да бъде запазен. Веднъж при Хазрат Хубейб е имал на ръцете си бръснач, който беше поискан по молба от една жена. Но детето на тази жена била също на скуто му, а бръснач е бил до кръста му. Тя се била изплашила, че да не би Хазрат Хубейб да нарани нейното дете. Но той като видял изражението на лицето й, и успокоил и казал, че не се я притеснявай. Аз никога не бих наранил твоето дете. И тогава нейното лице се успокои, но тя се успокоила и се очудила, че какъв е този затворник, който толкова лошо се държим ние с него, а той е един различен към нас.
Неговата случка е също се среща в едно друго събитие относно неговото затваряне. След Мавия разказва, че аз толкова добър човек относно Хазрат Хубиб не съм виждал. Аллах винаги се е грижил за него, въпреки че през този период е бил кът, плодовете са били кът, но винаги в неговите ръце е имал гроздаци. Така се грижил Аллах за него. Веднъж аз минах покрай него и питах: Хубеб, имаш ли някаква нужда от нещо? Той освен студена вода, друго нищо не бе поискал от мен. Той поискаше, че също да го известя за смъртта му, когато тези хора искат да го убият. По това време имаше едно малко дете при мен, което е слушал относно събитието на Хазрат Хубейб, но той се е притеснил, че това дете един ден ще порасне и да не би да иска да отмъсти за мен. Хазрат Мавия разказва: аз слушах думите на Хубейб, но аз се притеснявах и се молех да не би това дете да стане един ден да отмъсти за теб. Хазрат Хубейб е казал, че аз не съм такъв, който да стане един ден и да търси отмъщение или да убие някого. И така и стана. На следващата сутрин той бил отведен окован в вериги и бе убит. И всички били събрани да гледат тази екзекуция, както деца, така и възрастни, с цел да покажат, че как наказват мюсюлманите и враговете на ислама да бъдат успокоени, че убиват мюсюлманите. Когато бил отведен до място, където ще бъде екзекутиран,
бе помолил дали може да хване два реката намаз. Хората му разрешили, но той си помисли, че ако сега аз се моля дълго в своята молитва, те ще си помислят, че аз нарочно се бавя поради страх на смъртта и затова той си е направил молитвата малко по-бързо с цел да не казва, че той се моли дълго поради страх от смъртта. Такива са били жертвите на тези сподвижници, които са били готови всеки момент да жертват своя живот. Иншалла, в следващата си проповед ще спомена още събития относно тези сподвижници. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.